Здравейте! Днес ще се занимая с MacBook Pro 15-та година, сравнително запазен, без дръскотини. Проблема какъв е на този MacBook? Проблема, който е общо взето за всички устройства, които са работили по-дълго време, е, че охладителната система не работи. Тя най-вероятно е запушена с боклуци, но и допълнително трябва да сменя пастата на процесора. Характерното за всички устройства MacBook на Apple е, че те ползват особени глави на своите винтове, така наречения пенталоб. В случая ще използвам ето такъв накрайник. Той е звезда с 5 лъча, като се води P5 или 1,2. Когато отваряме MacBook, трябва да внимаваме, защото болчета са с различна дължина, съответно трябва да запомним на кое място какъв болт се слага. Тези две линчета са по-къси от другите. Както виждате, отдолу има доста боклуци. Според инструкциите, които намерих в интернет, вътрешните болтове са с шестограм, също 5 номер, T5. Изключително важно е, когато отворим MacBook-а, първото нещо, което да направим, е да изключим акумулатора. Затова развивам тези две болчета. След това ще трябва да сваля радиатора на процесора. За целта първо ще разлепя тези силиконови поставки. Така. Имаме болт тук и 4 на самия процесор. Тук имаме силиконова шапчица, кълпаче. Това, което ще направя сега, е ще включа компресор и ще го продухам. По този начин най-добре ще се изчисти всички боклуци.
Това, което остана, е да обера старата паста и да поставя нова. Най-добре старата термопаста се обира с ето е такъв Multifunction Oil. Както виждате, термопастата се обра много добре. Виждате, радиатора се почисти идеално. Ще взема малко спирт. Ще поставя паста. Пастата е нанесена. Сега мога да върна обратно радиатора. Долният капак вече е почистен, красив. Връщам го обратно на неговото място. Включвам. И компютъра, слава Богу, заработи. И с това почистването и смяната на термоинтерфейса на този MacBook Pro 15-та година завършен.